Американците. Американците, да. Американци. Драги търнавци, скъпи гости, мили приятели, добре дошли на нашия общ празник, посветен на логото на Търнава. А сега давам думата на Катерина Кръстовска, кмет на нашето село. Искам да приветствам всички гости с добре дошли. Добре дошли на хората от община Бяла Слатина, на гостите от корпуса на мира и на всички присъстващи. Идеята за знака на нашето село Търнава се е зародила още през 1998 година. Първоначалното предложение е било да се увековечи легендарния за търнавчани лековит кладенец. Този извор е дълбоко свързан с историята на Търнава. Още от древни времена тази местност е първото селище, което след това на няколко пъти се мести, докато по последни исторически данни през 1632 година е създадено днешното Търнава. Огромна заслуга за художественото оформяне на герба има нашия добър приятел господин Цветан Сираков, художник, артист и дългогодишен служител в читалище Развитие, град Бяла Слатина. По негова инициатива бяха предложени на вниманието на търнавчани два варианта, от които се одобри този с чешмата на лековития кладенец. Бъдещият знак на Търнава изобразява следното: прабългарски щит с графично изображение на легендарната чешма, пред нея плодородната търнавска земя с озрели житни класове, а отгоре е предполагаемата година на последното заселване на днешна Търнава. Преди броени дни доброволците от корпуса на мира Мери, Кейти, Ейдриан и Томас изразиха желание да помогнат на търнавската общественост с труд и средства за създаването на нещо трайно и запомнящо се за поколенията. Всички те, заедно с Русица, Тани и Димитър, създадоха този знак на Търнава, който от днес нататък се надяваме да бъде лицето на нашето село. Тук е мястото да изкажеме нашата благодарност на американските неприятели, на господин Сираков и не на последно място на хората, които решиха да помогнат